Как постигаме съгласие? Нужно ли е това на всяка цена или понякога е важно пък да не отстъпваме? Провал ли е, когато влизаме в конфликт или е естествено състояние, когато хората сме намесени един с друг? Днес обсъждаме темата за конфликтът, заедно с Стоян Ставро и Стилян Йотов. Приятно гледане! Стоян, вече мина около седмица и нещо и един ден след изборите, които, които имахме за евроизбори, за парламент и така нататък. И съответно аз съм абсолютно в потрес, нали, естествено. Нали, горе от това, което очаква, се случи, но нали, никога човек не е доволен от нещата, които предвижда и са негативни. И това, което нали, аз мога да окачествя, е, че в крайна сметка ние в момента сме в някакво такова специфично време в България, както и в Европа и по света, в което явно конфликта е изваден най-напред във всичко, което е в обществото. Тоест, ние в момента ценим биткаджийството и съответно липсата на постигане на консенсус като някаква абсолютна ценност. Това да ти да отстояваш твоите фундаментални принципи, ти да не отстъпаш от това нещо, ти да си не такъв консистентен. Няма значение, че може да си промениш мнението. Трябва да си 30 години един и същи човек, нали? Без да си смениш по никакъв начин мнението. А не дай си Боже, ако го смениш или съответно решиш да направиш някакъв компромис, това бива интерпретирано като слабост или това бива интерпретирано като абе, ти си някакъв Путин, бе, човек, разбираш? И то горе от това... Путин, но Путин не. Путин конкретно, може би не. Виждал съм го, че язди и мечка, но може би е фейк нюс. За тъпотиите на страни, нали, това е някакво мое впечатление, че някакси сме във времето на конфликта и във времето съответно, където да правиш компромиси и да правиш някакво съглашателство с други хора, по-скоро е минус. Да, и се води не толкова консенсус или някакво взаимно съгласие, се нарича вече сглобка. Нали? Така, тоест, дори тая думичка, която така се наложи някакси като метафора на политическото у нас, всъщност показва тази воля всъщност за отказ от към да погледнеш на съгласието от към неговата положителна страна. Тоест всяко нещо, което се случва като съгласие... Спазаряването е нито едното, нито другото. Както и сглобката. Нещо временно, което конфликта продължава да стои, ама само, че сме го доставили на пауза. Тя всяка сглобка и разглобка. Да. Като ти си купуваш магазина, внимавай дали искаш шведска сглобка или разглобка. Едно и също има, има две за нас. Абсолютно. И тук сега, нали, за да не звучим като някакви апологети на Продължаваме промяната едва ли не. Нали? Смисъл, по-скоро, това е някакво наблюдение, което не е някакво супер уникално конкретно за България. Мисля, че мога да видим навсякъде. Смисъл, всеки, който прави някакъв компромис с някакви ценности, идеали или съответно някакви стратегии, цели и така нататък, да, в крайна сметка търпи загуба. Между другото, и тук има някаква логика, т.е. и роля на етиката. Нали? Смисъл, това се води като етичен, морално аргументиран и легитимен избор. Т.е. изборът за конфликт е етически обоснован. Нали? Смисъл, ти си срещу, защото като няма значение даже дали си толкова идентичен. Важно е да си срещу някой. Не е важно съдържателно, нали, това дали подхранва някаква идентичност за теб, а по-скоро твоята позиция да си против, нали, която по някакъв начин те идентифицира като легитимен субект в политическото. То, така, това, че, е дефиниция, това е метод. Даже. Мисъл, ти реално се легитимираш в противопоставянето към други идеи. Ама, вижте, понеже ми се е случвало да се занимавам дори с езикови задявки, на български, когато кажеш, че правиш конфликт, буквално значи, че си отстъпил. На повечето европейски езици влизаш в конфликт, т.е. наместваш се с останалите и не изглежда, че си отстъпил. Нали, ние наистина някой път в компромиса виждаме проблемите значи, за компромиса ставаше дума. Значи, виж, аз съм езикова грешка. Значи, правя компромис. Извинявам се, правя компромис и, нали, постигам и влизам в компромис. На немски се влиза в компромис, а не се прави. И в този смисъл не е толкова болезнен. Тоест, едно сдаваш нещо. Българския компромис много се дава. Е по-тежък. Направо си сгафя. Е, това е... Ние винаги влизаме в компромис с Стоян. Даже този подкаст е един компромис в момента. Не знам, виж, между другото, в цяла Европа, първата политическа водеща, ако продължим да останем и останем в политическото, тя не може да удари повече от 30%. Което какво показва? Той разпад всъщност показва всъщност, че компромисът, нали, това обединяване, създаване на мнозинства, които са абсолютни, така да се каже, е невъзможно вече. Това защо е? Защото работи някакъв конфликт като етически принцип на политическото, според мен. Да. Не случайно, нали, човек като
срещне израза win-win и се чуди какво е. Как е обаче, възможно? Но това, нали, да, има игри, в които и двете страни печелят. А пък при нас... Е, зирал съм. Да, важното е, нали... Да надделееш. Важното е да има губеш. Нали? Това е усещането. Имаше едно меме, което естествено описвам визуално меме отново по радиото, но имаше едно меме, където не е достатъчно аз да спечеля, важно е другите да загубят. Така е типично по-български. На вудте да е зле. Искаш ли да ни въведеш в вече формалната рамка на нашия разговор? Сега, за мен е вълнуващо, че сте ме поканили в навечерието на утрешния ден, защото цял ден се занимавах с това по какъв начин да напиша няколко странички в чест на Юрген Хабермас, човек, с който съм се занимавал, работил, смятам за свой учител, но не крия, че винаги ме е фасцинирала неговата идея, че някъде дълбоко в езиковото общуване е заложена първична цел да постигнем разбирателство и то е необходимо дори за да мога да се излъжа. В този смисъл всичко друго с власт, с манипулации, все пак предполага един стабилен фон. И трябва да ви кажа обаче, че изкушавал съм си от това да разбера, абе, в крайна сметка не изглежда ли това една идеализирана версия на закъснял романтизъм, на някакви немски спекулации, с които пък се налага да преподавам и колкото и да ми харесва, в някакъв степен живота чука на вратата и нещата се случват не както трябва. Така че и Хабермас съм убеден, че утре едва ли ще е много радостен, независимо от писмата. Впрочем, искам да ви кажа, че повечето немски вестници са ужасяващи, в които казват, дойде време и той да осъзнае своите лъжи на живота. Лебенслюген. Нали, жизненици заблуди. Доста е безкомпромис на пресата, защото смята, че той вече е и възрастен. Той на колко години? 95. Да. Той е възрастен. Да, той е възрастен и е хубаво, че човек понякога е възрастен. Лошо е, когато като си много възрастен, виждаш, че губиш децата си. Да. И тогава едва ли е голяма радост да си много възрастен. Но искам нещо обаче да кажа. Аз за първи път попаднах при него 90-те години, малко след като падна стената. И това беше времето, в което се появи книгата на Рорти, която има на български «Случайност, ирония и солидарност». И Рорти беше направо трън в очите на много от хората край Хабермас, защото той показваше, че всичко е различно от съгласието. Езика, вместо с обобщения универсализъм, постоянно си служи с случайности, някакви метафори. Някакви метафори. Той казва, че нали, всички водещи понятия са метафори, като се умурят. И ги сменят други метафори. Да, и нищо, като се умурят. В този смисъл, че истината е специфичен жаргон, на който вярваме малко повече. Всичко това звучеше изключително странно, но приложението на тази обща теория в другите измерения, чрез идеята за ирония, чрез някаква солидарност, а не справедливост, не равенство, това беше изключително предизвикателно. И няма да скрия, че има една дискусия 95-та година в Полша, която е документирана и която е взрив между Хабермас и Рорти. Те иначе са приятели, до края на живота на Рорти са съобщували. И аз не съм бил свидетел, но ми разказват една ситуация, в която в Хабермасовия колоквиум той буквално притиска Рорти и му казва, нали, ти разбираш, че има моменти, в които постигаме тотално неразбирателство. Как да продължим по-нататък? Не смяташ ли, че трябва да се опитаме да преосмислим основните си понятия, да се съгласим от нещо и да се градим напред? Нещо, да. И го погледнал и казал, Дик, какво мислиш? И Рорти каза, не, ще грабнем тоягите. И това се цитира, нали, като случка, която може би не е документирана с запис, но
този елемент, че има миг, в който каквото и да опитваш, сигурно преминаваш с, на друго равнище, където конфликта се изнася чрез насилие или чрез нещо друго, но нямаме как да започнем чисто вербално. Е изключително сериозно, провокативно начало и аз не смятам, че ние трябва да си затваряме очите пред онези мислители, които са заложили на конфликта. В този смисъл цялото ново време е скъсало с онези наивни представи, че някакъв космически ред, божествено провидение са задали в космоса образци. Тъй както са съзвездията неподвижни, нещо такова ще трябва... Дайте да си направим космоса на полиса на космос. Ами то няма стане тая. Значи, те виждате, тия полиси са станали, са скапали, дошли са други държавни управления. И в някаква степен в епохата на там на Галилей, на Кеплер, на тези наблюдатели на звездите, изведнъж се раждат такива техници на властта, Макиавели, Хобс, които казват, що изобщо трябва да мислим, че хората са добри по природа? Ами ако са зли, какво правим? Какво правим? А добре, смисъл тук сега подозирам тримата, бидейки на масата, по-скоро сме, нали, всичките в заявката, че все пак си представяме, че можем да достигаме до някакво приближение на истината в рамките на разговор. Съответно, ще стигнем до някаква базова основа, от която ще надградим и съответно ще постигнем, нали, нещо, което да е продуктивно в бъдеще. Обаче, смисъл, тук ако трябва да играе, нали, адвокат на дявола, в крайна сметка знаеме, че и живота все пак не работи баш по този начин. Така че част от това нещо, което той казва, има резон. В смисъл, има човек, има проблем. Начина, по който ти можеш да решаваш нещата са, едното е през принципи, през разговор, през диалог и така нататък, другото е през сила и, нали, might is right е нещо, което сме виждали доста в новото време. Разберете, че има една ситуация, в която пак като рационални същества можем да заложим на нещо, което ни изглежда привлекателно и да си затворим очите за лошата възможност. Да изключим хипотезата за новия коронавирус, а той да ни изненада. Значи, защо трябва, в този смисъл, защо трябва само да вярваме в базиса на база, доверието като база? Ами ако живеем в свят на базисно недоверие, какво ще си скъсаме главите? И в този смисъл, част от тези хора са разсъждавали по този начин. Впрочем, тъй като и годишнина на Кант, няма да спестя нещо, което обичам да казвам, към вечния мир на Кант. Да, вечния мир. Има едно място, страницата е 50-та, отляво значи, в българското издание. Може да го видите, той каза, аз бих искал да се знам теория, която е вярна дори и за народ от дяволи, стига да имат разум. Значи, дяволите са разумни същества с зла воля, но дори такива би трябвало според Кант да стигнат до идеята да създадат държава и право. Тоест, тук по-скоро аргументът минава през това, че примерно разговора, там диалога и съответно някаква форма на насилие по-скоро са инструменти, или които трябва... Или дисенса, несъгласието. Да. Значи, те също са част от нашия живот. Портфолио от неща, с които може да решаваш проблеми. И сега, естествено, че можеш да кажеш има едното и другото, но теоретиците предпочитат да вземат едната опозиция. Това са по-добрите решения. Тоест, да вземеш най-лошата възможност. Значи, ако има дисенс... Но, нали, схващате, че дори, примерно, сега тук може да разиграя една ситуация, но ако аз твърдя, че няма нито една абсолютна истина, вие, ако трябва да ми повярвате, би трябвало да кажете с изключение на тази, че няма нито една абсолютна истина. Значи единствената абсолютна истина, че няма... Не разбирате, има едни особени парадокси, в които, нали, ти се иска дори тук... Значи още Платон има едно такова разсъждение. Той казва, няма как да мислим несправедливостта изначално. Значи ние говорим за несправедливост единствено като ако отрицание. Си... Да, ако като отрицание, защото си мислим, че би трябвало да има нещо справедливо. Това, което аз сега си представям е, че за да можем това да го изследваме, най-вероятно
поведението на различни укрупнения от хора, като стигнем чак до индивида, вероятно е по-различно, когато обсъждат този тип проблеми. Тоест, това има различни това нива. Това е, според мен, един от големите приноси на развитието на социалните теории. Защото днес, когато студентите по социология учат, че има индивидуалистически теории в стила на Макс Вебер и такива колективистични в стила на Дюркем, те някакси пропускат, че има едни тежки предистории, в които дори тогава, когато сме живели в съсловни общества, навсякъде имала идея за отделния индивид, защото само по този начин той отговаря пред страшния, на страшния съд пред Бога, и индивидуалността била винаги важна. Mm-hmm. И затова смятам, че е хубаво, ако разсъждаваме за тези теории, които ми се въртят в главата, да си представим, че дори тези автори, които са заставали на в защита на идеята за обществен договор, обща воля, като Русо и Кант, имат достатъчно произведения, в които показват, че в микроструктурите на човешкото общество за нас е присъщо да искаме да изглеждаме превъзходни в очите на другите. Значи, толкова разбираемо нещо. Има общи правила, обаче на теб ти се, значи ти постоянно се вглеждаш в очите на другите и ти искаш да не си се издънил, но и да не изглеждаш като тях, а винаги да изглеждаш малко повече като тях. По-така, и, по-така. И в този ред на мисли, ето това е, нали, вижте колко е тънка тая книга и на всичко отгоре тя е само два автори, Космополитизъм срещу национализъм. Тук са събрани текстовете на Кант и на Кондорсе. Идеята за една всеобща история от световно-гражданска гледна точка на Кант е точно тази миниатюрна разработка, в която е разработена една теза, че каквото и да правим, в... Значи, представете си, Кант е кантианец морал. Значи, Кантовия универсален морал е нещо, което го отличава от всички морални теории. Но там, където говори за човешката история, до някъде за човешката политика, той не си затваря очите. Той показва, че благодарение на поколенията нещата се развиват, но винаги ще си остане този начин на живот, в който ние ще се опитваме по някакъв начин да се отличим. И от тук идва конфликта. И вие виждате, нали, ние живеем в една страна, където отличните оценки са нещо саморазбиращо се. Аз не знам с кого се отличават, защото ги пишем на камари, но в Западна Европа най-високата оценка е много добър. Точно, там няма... Нали, а ние раздаваме отличаващи се оценки за щяло и нещяло. Нали, ти ако не си отличник... Значи сме кантиан. Не знам какви сме, но въпрос е, че нали, ние всеки иска да е по-по-най. Да се отличава. И в този смисъл това е, нали, една от много сериозните версии, но в нея виждате обаче една особена слабост. Значи това... една теория, както и при Русо и при Кант, в която индивидите са винаги индивиди, самостоятелни, по някакъв начин, дали са самовлюбени, дали са себични, дори тогава, когато са по някакъв начин алтруистични, те пак ще се раздадат повече от другите, за да се отличат. Те ще са най-щедри, те ще са най-любезни, но всичко това нали, е опит да бъдеш най-добрият. И това не е... И тук вече ясно, че има последици. Когато спечели състезанието, има губещите. Кант и Русо не са се вълнували от това какво става с Секън, Бес и другите. Но виждате, това е не лоша черта на човешкото поведение. И не смятам, че която генерира обаче конфликт. Която обаче генерира точно това. Тя генерира конфликт. Защото всеки иска да бъде повече от другия. И може да го попрепъне, може да му потърси ниша, в която той да не може, защото няма пенкелери. И т.е. тия, които са пенкелери, за нищо не е.
Но тук ние това, което описваме, е някакво фундаментално съревнование, което да, имаш и в природата. Съответно, ти трябва да си по-бърз просто от хищника, който ще изде, и съответно това е добра идея. Ти се конкурираш. Нали? Ти ако си по-бърз от той, който до тебе е по-бавен, тогава хищника пък ще изде него. Нали? Смисъл? Това са по-скоро естествени динамики в дървинизма. Да, за дървинизма може би естествено, нали, ще дойде време сигурно да кажем нещо и за дървинизма, но знаете, че и там има страхотни наблюдения. Първо, няма животно с съвършенни предимства. Всяко животно има своите ахилесови пети. И много интересно, че някой път големият въпрос е защо има толкова ярко украсени мъшкари, не са ли те по-лесна плячка, но пък нали разбирате, когато си шарен и жив, значи пък имаш качество оцелял. В този смисъл, нали, виждате как може да се... Да си, да аз съм само бели тениски, само Стояне. Така че, виждате, това е нали, едно разбиране в края на 18 век, но аз не искам да продължавам нали, хронологично. Въпросът е, че някъде в началото на 20 век, след като Фройд започва да набира известност не само с теориите за сънищата, ами написва тези прочути три студии върху сексуалността, той започва да се вълнува от въпроса с това как децата достигат до сексуално съзряване. И има един текст от 8-ма година, който е посветен на... той се казва културният сексуален морал и модерната нервозност от 8-ма година. Модерната нервозност? Невротичност. Добре, невротичност, okay. Да. Добре, вижте. Не съм свикнал да говоря. Сестах с неврозните кофтенти. Добре, вижте езикът. Значи, аз не съм вечерял, така че внимавам. Има нещо. Не, значи, тук искам да кажа при положение, че знаете, правят се страшно много добри издания на Фройд. Тази статия е коментирана от добри специалисти, но тя няма добър превод. Има я в едно от по-старите издания, но за мен тя е много ключова. И в нея може също да се открие един много базисен конфликт. Значи, семейството. Да, защото има някаква особеност, в която и Фройд, и други вече изследователи на сексуалността разбират, че ние хората правим секс за кеф. Значи животните, колкото и да го могат, винаги го правят с основно цел. Не, добре, някои повече, други бързо, но често. Сега, така или иначе, но вие виждате, че има една особена ситуация, в която има една изключително, значи едно изобилие на сексуалност в човека. И то обаче трябва, значи то знаете, при Фройд го има в самото начало, където едва ли не бебешкото телце е елемент на удоволствие, но така или иначе има едно полово съзряване, в което хем пък им се иска и го могат, хем младите трябва да бъдат безумно удържани. Нали, това е вече истинския конфликт и точно тази статия показва как според Фройд, всяко едно дете на хората няма как да не преживее тази ужасяваща травма в детството, където, примерно, гледат баща му и майка му какво правят, или, примерно, баща му с майка му, а то горкото, защото знаете, че това все пак има един маскулинизъм при Фройд, в който то трябва да се въздържа. На всичко горе трябва да го прави после и в семейството. И така нататък, значи там трябва да няма забежки. И всичко това за Фройд е някаква много особена ситуация, която разгърната в около 20-30 страници тази статия, тя изглежда доста апокалиптична. Ето е много тегаво, в смисъл, като се замислите, като сте тинейджери, то е ужасно. Да, аз никога няма забравя
нали, часовете по биология. Нали, смисъл, да, значи, нещо, ама, в мига, си... което чуеш, ти вече виждаш, че дори пеперутки и тичинки едва ли само не, ти не. Само ти не. Точно нали. Но това не е ли много късно, защото едиповия комплекс е много по-рано. Добре, това е друг сега, тип комплекс. Какъвто и да оставим нали, тия. Въпросът е, пак казвам, ето, нали, да. Това заглавие културния сексуален морал. Значи, вижте каква ярка фраза. Секс, морал и култура. И култура. Значи, не стига дето имаш секс, не трябва да имаш един морал и този да е морал ти е натрескан от някаква култура. И тая култура най-лошо. Ще те спъва по какви ли не периоди. Да, само и само да не бъдеш животно. Само, да, няма толкова. Няма, вижте колко интересно. Ако си животно, би не, трябвало да си умерено животно. Пък ти си и неистово животно. Значи ти, да, не, ти иска повече. Тоест, тук, за да се върнем на същата страница с нашите слушатели, тоест, тук от този момент има някакво отделяне от тази уникалност. Така да, е, смисъл... ама виждате колко е любопитно, че в тази клетка на обществото. Значи тук вече, ако при Кант това са някакви състезатели, дори в училище, дали е ученик, дали е възрастен, дали е в партията, нали, там кандидат или не знам си какво, се гледаш да си по-по. Обаче тук Фройд просто преобръща нещата заради някаква странна перверзия, в която на всеки един се случва в израстването. Да е прецакан. Да е по особен начин прецакан. Да някакви табута, не знам си какво. Обаче виждате колко интересно е, че и това е една теория, в която хем сме индивиди, но при нашето израстване е пречупено през едни особени семейни роли. И оттам е вече бащата. И групови роли също. Да, да, групови, защото може и дедо баба, нали, фамилията и така нататък. И то, но те са най-вече бащиният роля или авторитет. И така нататък. И по-нататък са всичките тия неврози, които там са описани, жената, която пък при нея как, нещата, които се случват също, той ги описал по един изключително... Конфликта мъж-жена пък патриархално-матриархално... Да, защото не, това, директно огромно, написано, брутално, че мъжа има шанса, обаче сега дава си сметка, че това е време, в което няма противозачатъчни и мъжа, дет се казва, за да не би случайно път да не може издържа едно семейство, или ще посегля на слугинята, или ще отиде в публичния дом. Мъж-жената какво да прави? И тя, нали, остава, няма играчки. И в един момент, нали, там стават ужасните неврози. А да не говорим, тя също има една мощ и ламтеж, за който е бил наясно. Да, и хората са дресирали. Това са лоботомия, естествено. Това е дресиране. Да, и накрая стигаме до лоботомията, за да си дойдеш на място. Нали, да си прибереш желанията нали, в душата. Сега обаче виждате, че тук няма някакъв особен колективизъм и само не че искам сега да правим някакви разговори за Фройд, но си давате сметка, че с напредването на неговата теория, вече в Тотем и табу, там има друга, той разказва една измислена история за миналото на човечеството, където имало някакъв правотец, който ползва всички женски и тогава момчета се събират и му виждат сметката. После обаче пък братята почват. Напротив, братята разделят жените. В този смисъл, виждате, че има една фаза, в която значи, братята се обединяват, гътат бащата, значи, виждате, отново има един авторитет, но в един момент тогава пък се затва... Значи, има една фаза, в която или жените са само на бащата и другите гледат отстрани и подсмърчат, или чакат някой от тях да стане баща султан или нещо такова, или след това се раждат затворените семейства. Значи, имаме един цивилизаторен процес и вече след войната и по времето на фашизма се раждат ученията на Фройд за масовата психоза, в които колективизма него няма нищо убаво. Не мога да се досетите, това има друг тип дресировка. Така че твоята близост там край масата пред фюрера е общо взето перверзна форма на хомосексуализъм. Нали? Дали при Фройд или при Райх. Значи вие виждате, че тази теория, колкото и да е до някъде екстравагантна, но невероятно силна. Защото
всеки се връща в детството си, всеки има спомени, не е задължително да са травми, всеки знае какво са изкушенията, всеки се сблъсква с махленския морал, с изневярите. И всичко това е част от нашия живот. И тук отново аз искам да съм човек, който иска да го върне към основата на разговора. Не конкретно конфликта. Не смисъл, за да сме, за да имат шанс хората да ни проследят през целия разговор. Тук съответно какво е нещо? Освен това отдалечение на индивида. Точно така. Тоест тук имаш едно нереализиране в такъв случай за индивида, където съответно тази способност, нали, се формира като някой, който е отличен, нали, като някой, който е уникален и прочее. Той просто тук е потушен изцяло. Ама тук... И съответно реализацията по какъв начин може... Как тук диференциацията би се случила в този контекст? Значи първо има много форми на нагаждане. Значи ние имаме хиляди механизми, в които да направим някакво изтласкване, потискане. Нали, не си мислете, че всички са бунтари, значи, но на нас ни се иска. Нали? Да. Плюс това, според мен, е наличието на конфликт. Между другото, разногласието и в един разговор, между другото, е доста оплождащо действие. Тоест, то създава възможност за някаква продукция. Тоест, то се осребрява. Така че и в този психологически живот, който изглежда, нали, усеян с травми, когато някой те въздържа и кастрира и така нататък, унищожава някакви възможности, които твоите желания те тласкат към тях, всъщност това е много оплощо въздействие върху собствената субективност. В крайна сметка ние се раждаме като западен субект благодарение на тези интернализирани конфликти, които вкарваме се. Не случайно, нали, имаме три части, ако питаме Фройд, нали, не просто или нас, ми имаме подсъзнателно, свръхас и така нататък. Това са вътрешни конфликти, които ние интериоризираме. Тоест, това, което виждаме в семейството си, нали, всеки един от нас, не само като дете, но и като възрастен, и като съпруг, нали, според мен, едно от най-конфликтните места е семейството. Така че, нали, трябва да се справиш с това нещо, не можеш да го решиш. А да постигни консенсус с жена си относно това, къде ще ходиш на почивка през лятото. Нали, няма тук. Как колкото може един лъв да постигне консенсус с една сърна, която преследва в момент да, изхрани, не, да го изхрани. Макар че обърнат ирон. Аз ли съм сърната? Точно би, така. Да. Така че се обръщат половете там. Така че в общи линии, как да кажа, ние работим непрекъснато с конфликти и това ни превръща в тези богати субекти, нали, да, в които дори една душа, дори айде да се върнем толкова назад, нали, където ние пропуснахме, една душа, па и тя има три части. Тоест, това не гнетява на конфликти. Разбирате, че може избие сублимацията в изкуство. Разбира се, вместо това да не остана нас мъже. Вместо да гътнеш баща си, нали, да спиш майка си. Представяш ли да не може, мисля, като не мога да правя изкуство. Вече там тегава работа. Вижте сега, накрая може да станеш, нали, някакъв перверсник сега. Значи, и то май натам отидоха нещата. Но, т.е. тук в някакъв смисъл се получава просто някакво нагнетяване, което създава някаква енергия, която дава пък уклон за правене на неща. Смисъл, дава някакъв нагон да... Да, нали, смисъл, си успешен по някакъв начин, да вършиш някаква работа, да си, нали, креативен и така нататък. Тоест, това нещо е по-скоро за. Да, виж, място, където няма конфликт, е рая. Ама кой е това място, в което няма време? Си давате сметка, че фройдизма има и тази ужасяваща страна, в която. То само ужасяващи страни има за момента. Не, и слабите могат да се обединят. Значи, в този смисъл, някакси този странен латентен хомосексуализъм на слабите, който им дава възможност да се чувстват пак близо един до друг, не също един компенсаторен. И те да гътнем бащата. Не, без да го гътнеш, но ти му се пак любуваш. Нали, всичките тия, нали, публики пред онези мустакати вождове, те са били описани. Просто не мисли. Но не е сублимация това. Бика сублимация няма. Някой друг сублимира вместо тебе, но ти така или че компенсираш. Ага. Отвеждаш се. Нямам търпение да спрем си говорим за Фройд. Добре, така. Значи тогава да минем към другия. Следващия. Сублимирам. Значи вижте колко е странно, че, нали, някакси почва всичко да изглежда малко като урок от индивид към семейство, обаче идва ред на класата. Маркс. Да, значи вижте колко е... Окей, това е бащата на, може би, на най-сериозната конфликтна теория, за това, че всяко едно общество е изградено от класи. Които са бинарно, позиционно построени. Има роби и робовладелци, накрая пролетари и капиталисти. И в този смисъл, нали, едно от крилатите изречения на комунистическия манифест е, че цялата история на човечеството е история от класови борби. Значи, ето виждате, парекс,
класовата борба е конфликта на всичко. И вече чрез една специфична диалектика в нея се сменят и така история, нататък. Да. Но нали, аз бях от децата, които трябваше да учим, че Ивайло нали, е антифеодално въстание. Това, че той е спал с царицата и се го признали за цар. И малко да става. Нали, но така или иначе, виждате, нали, странно ми се, винаги ми е изглеждало, нали, че каквото е антифеодално въстание, дали би да е бил пък капиталист с Кришум, защото това не очаква. Бюргер. Бюргер. Никакъв, нали, гърците му казват Бардок, Алабал. Нали, буржуа, бе, буржуа. Никакъв бурбе. Нали, общо, взето. Нали, значи, никакъв серили. Значи, според всички нормални погледи върху военните му победи, по-скоро показват, че навярно е бил някакъв управител и воен. Хан. Но сигурно е имал умения и това, че гърците са го стилизирали с някаква обидна дума, но нали сещате, че болярите все пак са го приели, гътнал е царя, легнал е при царицата, в този смисъл той е бил легитимен, признат по някакъв начин за легитимен владетел. Но искам да кажа, че ето тези наслагвания, нали, че има някакви класи, че те се борят, обаче истинският проблем в на тази ситуация, първо, нали, ще отговорим за конфликт, да разберем, че една от класите има по-добри шансове, нещо като привилегии, да реализира жизнените си планове за сметка на другата. Значи работника, понеже е гол като сокол, нали, той има едно единствено нещо, което може да даде, трудовата си сила, нищо друго си няма, няма собственост, пролетария, и той каквото и да получи, то му стига да се възстанови, за да може другия ден пак да дойде на работа. Значи той няма да пукне. Ще има там да чете книжки Walt Disney, може и в публичен дом да отиде, са нахрани. Значи, продава труда си. Да. Но дали, важното е, че той получава за тази работа, но онзи, който му дава да работи, общо взето може да се развлича. Той може да се апгрейдва. Да. Той може печалба. Да, нали, освен печалба, защото лошо, нали, лошо е в капитализма, че и капиталистът е роб на капитала. Там, нали, знаете, това е едно общество, в което истинският субект е капитала. И всички са марионетки на капитала. Но реално, не е така, между но реално погледнато, нали, това е, че едните са изтегли късата клечка, другите не са. И какво трябва да очакваме? Революция. Революция. Сега целият обаче проблем е, че тази теория е вкарана в една рамка. Че някога човечеството не е имало класи. Там в ранното детство, първобитно положение. И сега тук е големия хит, че пролетарят е много особена класа, различна от абсолютно всички други. Значи това е онази класа, която ак дошла на власт и ще унищожи всички класи. И ще се върне. И в този смисъл, не, по спиралата, нали, ще бъдем на ново равнище, но значи, виждате, че цялата тази теория използва конфликта като някаква първа степен на ракетата, за да може да излезем на онази мечта на орбита, от която никога повече няма да слезем. То е изравнител някаква. И ще заживеем в едно общество, което няма да има класи. Значи има нещо много странно в цялата тази теория. Естествено, че има много утопии, които са си представили хармонични общества, но няма такова, което да е се опитало да изгради една страхотна логика. Да. Нали, да се опита чрез иманентна логика на общественото развитие да покаже, че има едно постъпателно развитие, в което има една класа, грубокопач на класите. И това е нейната абсолютно привилегирована роля. И това е хегелианско. Сега Хегел също има привилегирована класа, това е бюрокрацията. Тя ще, нали, значи, има една, той нарича универсална класа, тя ще подхранва държавата. Тя също е по своя момент. Държавата е подхранва днеска. Обаче, нали, разбирате, това е едно държавният чиновник, нали, то обаче не е пролетари. Държавният чиновник няма да гътне държавата. Докато, Уберменш. Да, добре, той е, нали, пак е, той е по-скоро Убермашина. Нали, той е също една брънка на ръкавелите, но
така или иначе, това е, нали, разликата, че и затова сега няма защо да или трябва да вярваме на Маркс, че наистина ни чака някакво време, в което няма да има клас. Но виждате колко е парадоксално, че теорията, която залага на конфликтите, предполага, че няма да ги, че няма да ги има. Няма да ги има. Че са само средство. Те са средство, за да стигнем до онова време. И само искам обаче да ви кажа, виждате колко малко трябва, че в мига, в който първата социалистическа революция печели, малко по-късно или паралелно с нея, т.е. впрочем и по-рано, Ленин му хрумва другата, много вече фройдистка теория, че независимо от това, че пролетарията е осъден да бъде грубо капач на класите, той, оставен сам на себе си, няма да стане работа. Може да развие трейд юнионистко съзнание, тази странна дума означава да се подлъже по Ваня Григорова, по профсъюзите, и да забрави за мисията. Това е една сублимация на комунизма. Така, и затова той се нуждае, както казва Ленин на хубав руски език, от гегемон. Той извън хегемон, значи той трябва да има терапевт. Кой е терапевт? Комунистическата партия. Да, партията. И вижте това. Иначе вижте колко е перверзна цялата тази история, че някакви абсолютно фройдистки елементи. Но там има един елемент, коригираме ако греша, да. Но че съответно партията е хегемон, но не е посредством абсолютна власт, а посредством това, че ти отиваш към партията, така че знаеш как работи сега, света. Значи, нали, дали малко... Но виждате колко е странно. Партията е също средство. Тя, като велики инквизитор, тя дори е средство, ще поеме да. Всички лоши неща на гърба си, за да може пролетарията да му се случи онова, което му е предписала историята. Партията е газета. Има много, много странно, нали, в цялата тази история. Не трябва да оставаме хората на тях сами. Това е ясно. Да, така е. Това е виждате, истина. Виждате, че нали, затова и ходят по кушетки при Фройд. Днеска, нали, виждате, че общо взето фройдизма се превърнал в бизнес. Защото има стравни. Не само от детството, но откъде ли? Не знам, що гледаш само към мен. Не знам дали да говорим за възраждане или за величие на психоанализата и фройдизма, но това е друго. Много ни е прясно просто от изборите. Трябва да се въздържим малко. Ами също имахме много терапевти. Нали, постоянно гуровци и така нататък. Те също наоблъчват, помагат ни, нали, най-вече да бъдем себе си и се оказва, че сме водили за носа. Добре, има ли теория, която се опитва да, така се каже, да остави противоречието и конфликта в себе си? Някаква анархична така структура за обществото. Тоест, не да го изглежда като средство и някакъв инструмент, път, стълб и така нататък. Обаче, това да е метода. Искам обаче нещо да ви кажа. Да не е метода. Само това искам е да ви кажа обаче нещо, да. Че, нали, ето, колкото и да... това е още една книга, която съм донесъл. Това е социолога на господство, новото издание на Макс Вебер. Значи, тази книга, ако отворите предговора, ще видите изключителната честност на преводача, който издава Румен Даскалов, който не е спестил да каже коя част не е превел от както в първото, така и второто издание. За най-голямо съжаление, ние и до ден днешен на български не можем да прочетем дефинициите за партиите и класите на Вебер. Значи има нещо много болезнено за мен, че и от една страна искаме да преодолеем Марксовото разбиране за класи. От друга страна се сещате, че днеска живеем в едно време, в което някои твърдят, че са управляващата клас или не политическата класа. И аз се чудя, ако има политическа... Абе, вие от коя класа сте? Ние говорим доста за класи, между другото. Средната класа... Добре, ама какво означава да имаш политическата класа? Аз също съм политически субект. Да. Всеки гражданин, каква е тая политическа класа? Сигурно има икономическа класа, там са тия, дето чакам да дойдат на 1 май да заместят работниците, работодателските организации, те са повече от профсъюзите. И аз, примерно, в университета или ти в университета... Университетската класа. Ти има ли университетска класа? Или как той Ленин винаги е казвал, че интелигенцията не е класа, а прослойка. Така или иначе, тя за нищо не става. Те са проститутки, това е също и цитат. Особено хуманитарните. Те са големи.
Това е останало. Не, вие разбирате, че ето, това са ужасяващи неща и не може, дъщеря ми миналата година беше ученичка и там и казват да даде определение за клас, има да не е по Маркс. Нали, да. Показах и къде, помогнах и да си го преведе и после я освиткаха в училище, защото вече има нови теории за класови и стратификационни различия. Окей, сега значи не сме разбрали какво е класто, но сега страта. Стратата. Абе, дяволът да го вземе, има, и тя тогава на учителя си казала, ами аз как да ви го обясна? Ето, вие, примерно, в момента ми изглеждате беден като ученик. Но имате престиж. Е, това искам да ви обясна. Вашата класа, вие към каква класа принадлежите. Това не е минало супер. Не са върна особено щастлива, но само искам да кажа, че това са два от трите критерия за Вебър за принадлежност към клас. А при Маркс, нали, разбира, че само економическата принадлежност. Значи, нашите значи, нали, разбираш, че ето един проблем, какво ти добавя в класа и което ние не сме, нали, и при марксизма не е видяно. Но явно е пък тия с политическата класа, те са и богати, и през, те имат всичко. Най-вече имат медийно присъствие. Да. Каква страта имат? Мисля, това се знае само в геологията. Не, значи... Някакви полезни изкопаеми. Стратифицирането на обществото е патология. Значи това, според добрите теоретици, е такава форма на неравенство, което се възпроизвежда в следващото поколение. Значи ти, ако в едно поколение обеднееш, деца вика, може и да изплуваш, но ако зациклиш, това вече означава стратифициране. Просто технически термин, американски. За ромските квартали. Това е малко по-друго. Да, да. Нали, но там, тоест, но там е не статичност в такъв случай. Така не, значи това означава значи невъзможност вече да. Защото, нали, ето пак идеята е по-модерните разбирания за класа, че ти наистина не... Това, че си в трудовия процес някъде, ти ако си IT специалист, какво означава си? Какъв си? Работодател? Пролетари. Айде да не... Значи, нали разбирате, марксовите понятия са до някъде недостатъчни да ни обяснат тая действието. Не случайно, нали, великият икономист Шумпетър казва, не ме занимавайте с бачкатори и работодатели. Дайте се видим кой е предприемача. Нали, предприемача е главният играч на икономическата игра. И затова виждате, че... Но, нали, отново там всичките тия теории могат да се разгледат. Но тези три модела, индивидуален, семейен, класов, общо взето според мен са три базисни идеи за конфликтни теории. Аз обаче смятам, че една от огромните заслуги на 20 век е, че се разработиха алтернативни схващания. И първото нещо, за което искам да кажа, това е пар екселанс разбирането за конфликта като базисно понятие на обществото. И тук веднага искам да кажа, че ето донесъл съм третата книга, Георг Зимел, Социология. Значи тази книга е издадена 8. Позволете ми само един коментар. Между може ли покажеш само корицата на... Да. Много е рядка. Даже си я взема. Едно от любимите ми неща... Не снимам! Едно от любимите ми неща, защото от някои от тия издания, просто някои от тия корици са смисъл, или човек трябва да взима ЛСД, или съответно това да е някакъв прочит на някакъв ехограф, нали, някаква странна бременност. Мисля, просто чакай, много стига. Не вече ме гледай смисъл. Ти вярих някакви пет. Гледай сега, само сигнали. Че искам да ни кажа, тази книга в оригинала 800 страници. Ага. И... Може би нещо липсва. Не липсва, много липсва. Това е предговор. И е хубаво, че, нали, съставителя ни е пуснал като приложение оригиналното заглавие, съдържание. Там виждаме глава четвърта, конфликтът, ай, и я няма. Супер. Значи, предната надпоставено си подчинение, т.е. която е класте, и нея няма. Следващата, тайните и тайна. Значи, разбирате, ето сега, нали, само си давате сметка, един маргинал като Зимел. Значи, Зимел, за разлика от другите
отци на социологията, имал нещастна съдба. Никой университет не го е искал, защото той е бил човек, който много чувствителен, всичките му възли са по-скоро есеистични и заедно с това е взривявал обаче публиката, паралелно на Фройд, началото на века, като когато излиза тълкование на сънища, той излиза философия на парите. Невероятен шедьовър. И нали, там парите са нещо, което и марксизма, дори класическите теории на Рикардо не виждат социалното значение на, на парите като новия универсален посредник във всички отношения. Но искам да ви кажа, че, че още четвърта година Зимел е публикувал в части, три части в американско списание теорията си на конфликта. Което е няма, и за най-голямо съжаление, как... да. Вижте, аз нося едни книги с малки дефицити. Да. Но носиш ги, за да ги нахраниш. Да. Така, но виждате колко е странно, нали, че това е едно разбиране, в което вие първо може да видите индивидуални конфликти, може да видите групови конфликти. Те са партийни, те са междудържавни, те са семейни, те са цехови или съсловни. Значи ето сега журналисти, снимачи, нали, всякакви такива пак, примерно в медиите, предполагам дигитални, те аналоговите ма умраха. А, има ги. А, така ли? Добре, живе, диша. Живе. Но така или иначе, нали, всичко това е, нали, конфликт. Нали, или примерно копирайтери с... Не, не знам, нали, виждате професии, гилди. Значи, гилди, да. Гилдиите... адвокати срещу нотариуси или дали там. Те са... А, той е конкуренция. И те ли са гилди? Еми, не знам. Ама има конфликт за разноските. За разноските. Може да се прослойка. Според мен. Да, не, не разбирате. Ето, той обаче за Зимел няма значение как, как ще ги нарече. Между другото, както виждате, той никъде не употребил думичката. Класа. Просто за него класата е нещо, в което е кристализирал конфликта, но той и субкласово го има. Нима класата като такава се изправа на друга клас. Тоест той по-скоро говори, значи, за някакви укрупнения от хора. Една микро и макро социология прави, която е, нали, сбогуване с онова ангро писане в класическите теории, които са но живее с този конфликт. Тоест не се опитва да го преодолее. И сега вече тук следва тази... Да, само позволим един коментар. Тоест, тук по-скоро вече говорим не толкова за някакви фиксирани прослойки, класи, там проче, не фиксирани групи хора, а по-скоро от различни окрупнения от хора, които съответно имат имат някакви конфликти или там конкурентност, нали, спрямо едно друго. Ще да кажа за конкуренцията. Окей, да. Това е полезно. Конкуренцията е друг тип, тип конфликт, но пак е конфликт. Конфликт, който е вече надстроен на тези малко по-базисни конфликти. Окей, ето, това ми беше интересно. Сега, значи виждате, че ето просто... Конфликт то, с правила. Значи имаме една граматика на конфликтите, която при него никога, значи пак казвам, Зимел не е толкова систематичен философ, но с невероятна чувствителност. Значи, първо той показва, че в конфликтите много неща се случват и въпреки интенциите ни. Значи, конфликти се решават някой път зад гърба ни. Примерно като се уморим. Да. Вие сещате, Платон, че... Платон доста път е така приключва разбор. Ами, писва си, нали, да не спършва. Нали, Билозите така смешва. Няма ламби половина тогава, нали? Не, бе, като човек, който е спорил с жена, нали, към втория, да, към втория час, вече ти си чал. Да, ти си чал. Бат. Нали, да. Но, просто някой, много добър човек. Но, мисъл, така, но нали, си давате сметка, че примерно аз никой няма забрава, когато за първи път с някакви американци трябваше да участвам в такива програми, в които да решаваме дилеми. И те, да, нали, може да са етически. Да, те, точно. Да, етически, добре. Биоетически. И аз винаги дигах ръка и казвам, преди да почнем дилемата, искам да кажа, дайте ми времето. Защото най-често е, сега имаме едно сърце, на кого да го дадем. Я си казвам, първо, дайте да видим. Нали? И второ, като наближим в кой миг, кога ще хвърлим зарчетата. И те американците винаги се, защото те искаха да сблъскат, нали, ценностите, за да видим колко са нарешени. Аз винаги съм смятал, че
нали, една не лоша стратегия да мислим за second best. И в този, защото нали, то сърцето ще изсъхне. Докато разберем на кого да го дадем и се чудим. И в този смисъл, нали, някой път трябва да имаме и такива правила. Вие виждате в момента в Европейския съюз, заради това силно изискване за консенсус, се опитва да предвиди в ситуация кога да превключим в режим мнозинство, което много плаши България. Защото не сещате, че по отношение на Македония какво ще се случи? Ще изпадне в малцинство? Просто едно скромно малцинство и толкова. Да. Да, значи важно е да разберем и за кои теми, но така иначе виждате, това са не лоши. Да, защото Европейски съюз точно това на консенсус, той е точно така изградено. Да, виждате, нали, да. Нали как... ето, върнахме се до една лелеяна мечта, която... Да. Това консенсус, Орбан е най-големия консенсодател, да. Нали, цяла Полша консенсуира. но имаме едни поддакващи, да кажа ли кои са? Не знам как да кажа. Не са ли сещаш? Не мога да кажа. Yes мените, yes уимените, които да. Ги гледаме на око. Така, значи има нещо... Харесваме като отиваме в политика, как е за всички се разживаме. Обаче виждате колко... Не само, че аз не смятам, че сме в дълбокото на философията или най-малко се опитваме да газим, да не се отдавим. Но има нещо много вълнуващо, че той няма привилегирована фигура на справяне с конфликта. Зимал има както победи, компромиси, угасване. Разбирате, хиляди. Значи ние имаме динамика на износване на конфликтите, в които и някак си, когато човек чете тази част, изведнъж се разбира, че конфликта може да подцепи. Нали, но конфликтът е креативен. А креативен. Значи конфликта много пъти дава. Понеже значи, разбирате, консенсуса много пъти е с едно. Нали, сега тук с най-малко общо кратно не искам, но не разбирате, че консенсуса, сега се попитахме, ние всички сме. Типа не си с брада, ама предъждам, всички сме. Всички сме мъже, допускам. Да. Но, и правим едно мъжко правило. Консистентна критика на нещо предаване. Но нали разбирате, в един момент, когато изведнъж се окаже, че тут дойде някоя убавица, или мисля, не убавица, една жена, просто... Да, сякаш не е убавица. Да, но дойде някой друг пол и нашия консенсус как ще се отнесе към другия пол. Значи, в този смисъл, конфликта някой път извежда на преден план контрафактичното. Онова, което е противно на наличното. Значи, виждате, конфликта е позицията на дявола, позицията на предизвикателството. Защото хубаво е да живееш в съгласие, за което като си на село, грубо казано, и въобще не знаеш, че наоколо има град с изкушения, нали, стил гераците, и живота ти е един, ама не че на село няма проблеми. Но виждате колко е важно, нали, че конфликтите са навсякъде, те са многообразни, те имат купища решения и в някаква степен много малко са онези раздори, които подцепват обществото. Не, раздори. Значи, в този смисъл не е въпрос да търсим понятие, с което да кажем от тук насетне нещата са неспасяеми, но някакси конфликтологията, не сега тук да стигна вече до тая дума, се възражда през 50-те години в Съединените американски щати. И това не става въпрос само с международното право, където имаме нали, теории за сдържането и уравновесяването на силите, в които... Ето и възхода на реал политик. Нали? Точно така. Само, че реал политик е... Добре. Тук ми е по-трудно да кажа, но по-скоро бих казал, че автори като Норбърт Елиас, който показва, че с процеса на цивилизация, значи конфликтите се цивилизоват. Значи ти, в този смисъл, рицарските турнири,
може да станат боксови мачове. Ама, нали, може и футболни. Те и в рицарския турнир, нали, много от битките са с дъсчица, пада рицара, не е да му дръннеш главата. Нали, имахме наскоро епизод, между специално за рицарството. Ами да, но, да, ето, но когато човек чете там е във втори том на процеса на цивилизацията, нали, изведнъж вижда другата страна рицарството, което не е само с кърпички и дами, ами миришещи под желязото. Точно това не беше разговор. И освен това, нали, това, което те са сътворили в мусулманския свят, защото, нали, има на... как се казваше, Амир... Има една книга Кръстоносци от мюсюлманска гледна точка. Значи тя е ужасяваща. Да, бе, те са мобилни тумори. Смисъл, това е брутално. Да, те са били изключително зловещи, когато се появили там. Нали. В този смисъл, виждате и, нали, карикатурите на Тевтонското езеро при Невски. Тоест, той е руския модел, в който руснаците устискват. Дори, ами добре, кръстоносци на Синкевич. Виждате, и поляците се справят с тевтонците. А Селян, ти нищо не каза всъщност, защото има едно друго място. Нали, знаете, там на Калуян, ние какво? С малка хитрина от трапа и стоягата. Да, сме спасили Европа. Бе, не знам какво сме. Тя трябва да е спасил. Но въпросът е, че сме отрескали рицарската. Да. Ама аз как да ти кажа, че всъщност ние, според мен, един мезонет за него. Пропускаме една... Нали ходил си в... Той имал мезонет в Търново. Аз съм живял в Търново, да. Българ мезонет. Точно мезонет. Точно мезонет, да. Покрив терас. Покрив на тераса. Вещи Янов. Да, исках да кажа, че всъщност има едно място, в където конфликтите се решават, обаче непрекъснато, и те са централни. Това е правото, между другото. Съда. Okay. Съдебната зала. Да. Нали, смисъл, това е образцово, така да се каже, пространство, в което конфликтите се решават. Точно. Ако стига да не е изтекла погасителната давност, абсолютно. Да. Той си време, значи, че може да е. Ето това е, което иска да ви кажа, че тази базисна теория прелива в теория на конкуренцията. Която конкуренцията е друг тип изнасяне на конфликтите. Значи там се примиряваш. Значи конкуренцията е игра. Значи там имаш друг тип състезания, в които, значи, виждате, там не случайно знаете, че има и комисия, която защитава конкуренцията, за да не би случайно да има монополи. Значи, ето, виждате, правото, също което, Европа също е, много държава това. И за това, и за, така че, сега, за най-голямо съжаление, статиите, и той не ги дописва, но и в американската публикация пише to be continued. Така че имало е очакване, че има глава за правото, но няма. Тоест, четвъртата публикация не е направена, тя липсва. Значи, в този смисъл, правото, като това, което ти казваш, е един също до някъде специфичен дефицит в теорията на Зимел, но той не е нормативист. Той никой не се е занимавал с право по начин, по който го е правил Вебер. Това наистина е много важно, че ти се съгласяваш, това, което каза, да примиряваш. Ти се съгласяваш, че някой ще спечели. Нали, един ще спечели в това дело. Нали? Още съм от начало съгласен, че ако това не си ти, може да го успориш един-два пъти, но в крайна сметка, нали, т.е. примерът не е окончателно и веднага, точно, но така. Има някаква игра, пост-игра и прочее, но в крайна сметка трябва да кажеш, добре, няма да се отмъщавам, както едно време бащата бил сина, бащата и то няма стър. Да. И съдбата върви напред и прочее. Нали, т.е. тук имаш някаква игра, която в един момент е зануляваш, нали, и кажеш, да, тоя спор го решихме по този начин. Дали ще стигнем до консенсус? Ми няма да стигнем до консенсус. Нали, аз съм съгласен, че ти си прав. Съда го каза, т.е. вкарваме в тази игра един трети човек или по някакъв начин. Да. Предполагаме. Арбитър, т.е. умен човек, знаеш, нали? Не, така, не, малко и с власт. Да, и неутрален, и безпристрастен. Но това, да речем, нали, е модел, който работи до някъде. Т.е. ако е базата, нали, на базата на правила, управление на правила, нали, окей. Обаче в политиката, да речем, този арбитър е народа, може би. Да, значи там също има... имаме игра, нали, също на демокрация, в която примираваме, че някой е спечелил. Освен това, значи, проблема с демокрацията не е, че тя е термометър, всеки да мери мнозинството, когато спечели и да изтърпяваме мандата. Но естествено, в една теория на конфликта винаги остава и базисния фон, в който зацикли политиката, ако има неудоволни, нали,
непредставени mm-hmm. и така нататък. И сега аз искам да кажа нещо, защото нося и книга по този въпрос. Значи, ето вижте, това е една книга, която казва се съвременния социален конфликт, Ралф Дарендорф. Значи, сега вижте, корицата тя... отново е великолепна, между другото. Просто брутално. Добре, никой не значи, тя е издадена. Двама носорози ли са боя, да, които са сдвоени за. Така, значи, виждате, 93-та година книгата е издадена 92-а, а на английски 88-а. Значи, виждате колко е ключово, че това е книга, възникнала малко в навечерието на прелома. Само да ви кажа, Дарендорф, съжаление, почина, той е бил учител на Иван Кръстев, примерно в Оксфорд, но това е немец, който ето един сериозен проблем около пак до някъде с конфликтите, когато в Германия се прави голямата коалиция в парламента между социал-демократи и християн-демократи, той държи една реч, че тъй като е необходимо да има опозиция, затова либералите остават в опозиция. Иначе би... Нали, жертват се. Не се жертват. Значи, в името на демокрацията просто... Не, значи, да, иначе има коректив някакъв. Значи, ето един консенс. Ти ако имаш 100% съгласие в парламента, да, това също не е добре за демокрацията. Да. И на всичко отгоре той замина в Англия с една също великолепна реплика. Убедих се, че Германия не се е озападнила достатъчно. Между другото, той стана парламентарист в Великобритания. Е, нали, невероятно, значи един от част от коя партия? Значи лейбористската партия. Той е либерал, та дрънка. Okay. Значи, това е един от най... Те сега ще вземат... яростните либерали. А между другото, той по времето на Хабермас е бил назначен също за асистент на Адорно, но нали, прекомерния си либерализъм се отклонява от франковската школа. И ние, когато дори учихме, знаехме, че така съвременният теоретик на конфликтологията е Дарендорф. Даже само ще ви отбережа, границите растежа, човек. Така, това е едно римския клуб тук. Да, всичко има. Обаче, ето вижте, само обаче ви показвам, нали, тази глава за седма, след класовата борба. Значи, представете си, преди да е рухнал социализма, имаме една глава, в която той обяснява, че може би класите са си изиграли историческата роля. Вече живеем в един друг свят. И от чисто либерална гледна точка показва какви са съвременните конфликти. Сега, значи, безработа, безработицата. Това е глава в обем от 10 страници, в която няма изкуствен интелект. Няма IT специалисти. Но има още в края на предния век констатации, свързани с това, че вече безработицата не е от това, че липсва работа. Ами, чисто и просто има нова ситуация, в която дори работиш малко. Заради 5-дневната работна седмица, заради почивките. Тук има и таблици, в които се оказва, че в крайна сметка всеки един дори работещ има повече свободно, значи живота му минава в повече свободно време, отколкото това да бачка, за да може да се изхрани. Що не работи, ми няма работа. Нали? Да, няма работа. И няма хора. Така че вие виждате как е възможно в една доста променена ситуация, да търсиш нови конфликти и те са свързани с новите форми на маргинализация. Значи, само забележете следващото значи, три думи ще кажа. Долната класа. Значи, не е въпрос да имаш господстваща и подчинена класа, а долната класа, навярно е, сред многото класи има гето. Значи, в тези общества изведнъж се раждат отпадъчни явления, в която има, нали, буквално тиня, слъмп и бедняка милионер може и да излезе от там, а май по-скоро във филм там си остане. И, и хубаво, значи, като долната земя, долният човек, долната класа, вие виждате, че това е много от една чисто либерална позиция, да знаеш, че има изпадащи в обществото, е нещо страховито. Следващата е граждани и сепаратисти.
Тази книга е написана преди възхода на мултикултурализма, в който той изведнъж забелязва как внезапно в края на 20 век групи, борещи се по някакъв начин за своите права, внезапно толкова силно залагат на своята автентичност, че искат да се откъснат от другите. И тук не става въпрос за баски, за нещо, да, това е темата, но дори в националните общности абсолютното сепариране. И той започва да показва как долната класа, как сепариращите се, това не са хиптата аутсайдери, значи това са хората, които искат да отскубнат нещо дори и да го заделят за себе си, и че това си, няма нищо общо с идеалите на либерализма и гражданското общество. И последната форма, той използва думата аномия, която е, нали, липса на закон и която означава едно интегриране на обществото без правила. В неговата версия е доста прокобно и злокобно, че съвременните общества позволяват анклави, в които да търпят беззаконието. Тоест, цели тези филми на днес на дистопия за френски квартали, в които полицията не смее да влезе, изведнъж показват обаче, че като че ли обществото няма желание да регулира. Там е един отдушник, нека си правят каквото си щат. И вие виждате, Ивици, че... Да, но вие виждате как всичко това е някаква особена версия, че имаме едни нови конфликти, в които има нечувано извращение на диспропорции, с които трябва да се съобразяваме. И нали, за мен е доста така вълнуващо, получавайки вашата покана, да се върна към една книга, която преди 92-3 излязла. Само си помислете, това са 30 години, откакто има на български. Дарендорф беше издаван по много начини, но ето един модел. Пак казвам, това не е гурото на конфликтологията. Ако ми позволиш, защото това ми става много интересно. Конкретно, следствие на какво той задава формирането на тия анклави, които съответно са отделени от правовата държава и така нататък. Защо изобщо в момента такъв тип, нали, джобове от беззакония са възможни? Значи, това е, както се сещате, епохата, между другото, на Маргарет Тачер, където съвсем спокойно така нареченото общество на двете трети, последната трета е да духа супата. Ти имаш едно мнозинство за тебе. Какво те интересува? Стига да не вреди, обаче. Смисъл, стига да седи в гьола. Това, нали, долната класа, това са гетата, това са катуните, имаш някакви сепаратисти, които, нали, сега Англия е много деликатно, с Ирландия, с... нали, това вече е екстравагантно поведение. Трудно може да се спре, но това си давате сметка, че е период, в който Югославия още не се беше разпарчатосала. И за това. Сега, аз обаче смятам, че крайно време е да кажа какво според мен е, също дължим на класиката. И не скривам, че има един модел, който някога е зададен от 1807 година в феноменология на духа на Хегел, неговата теория за признаването, която обаче е развита и в американския прагматизъм в 20 век, най-вече Дюи. Значи, това е една теория, с която се смята, че конфликта общо взето е в състояние да преинтерпретира две неща. Значи, виждате, не е, значи, ти имаш един конфликт, който в стила в... дали е Дарендор, дали е Зимел, отново имаш силови размествания и намествания. Но някакси правилата може и да ги смениш, или да смениш позицията, ти да яхнеш вълната за сметка на друг. След конфликт. Или добре, или ще направите сделка, нали, в помирение в съда,
Един така. Мирови съдия също може да свърши някаква работа. Медиатор, медиация, ще нали, кажа, медиация, да. Нали, що, или примерно арбитраж вместо нали, да ходиш. Нали. Има, ето виждате, имаме много, много решения, в които може да имаме конфликти. Споразумение с съд, гледаме циркови и половина, нали. После, но са предвидени тези възможности. А това ли е трансформация? Не, не, не. Не. И това сега, е. Значи, идеята е, че има възможност да развиваме морални стандарти. Значи, в този смисъл хора като Хегел или като но, нали, Дюи са си представили, че на базата на дебати, публични, интелектуални, политически, ние фактически можем да развием представите си за това какво означава да имаме по-справедливи правила. Значи виждате, че в цяло американската конституция, това е най-яркият образец, тя хем не е, нали, продължава да съществува, хем чрез добавките, поправки. Те са добавки. Привеждаме ги по друг начин. Не, ние ги превеждаме, а те не изчезват. Да, да. Те са amendment, буквалният превод е добавка. Да. Не, amend, да. Значи добавка, те се добавят и между другото забраната за алкохола е вътре. Да. Тя е отменена със следващата, но не е махната предната. Не? Това е просто специфично. Надграждане. Да. И значи, това е един херменевтически текст, в който ти можеш да си представиш, че след като е била приета, първите 10, нали, които са, те изграждат един ентренчмент в самата конституция, започваш да изграждаш някакви права. Тоест имаш едни особени острови на някаква неприкосновеност. Някои от тях са много силно защитени в първата поправка, свободата на вероисповедание, свободата на изразяване. Във втора, свободата на носене на оръжие. Значи, поне 5 права изглеждат като много ценни. Нали, религията... Пистолет. Не, момент. А, добре. Privacy, аз като петолъчка го правя. Аха, ти го правя, да си имаш това. Като нали, свободата на словото. Така, три до тук. Оръжията. Аха, оръжията. Да. И правото на съд. Нали, на правосъдие. От твой... Due process. Нали, правото на справедлив процес. Процес. От твоя равни. Да, значи в този смисъл, виждате, тези малко... тази петолъчка. Тази петолъчка. Нали, някакво особено насищане на конституцията с нещо. Последствие, нали, равни в различието, позволява неприятното сегрегиране, за да имаме друг прочие. Да. Ама това между другото те права всъщност е точно източник на много конфликтни реално. И сега виждате обаче, тук има нещо, нали, много интересно, че преди да се появят хора като Маркс и Енгелс, ние фактически не обръщаме внимание, че има романи, които говорят за социална нищета. И не случайно там има една фраза, че Маркс бил научил от Балзак повече отколкото някакви политикономисти. Но, значи, ти имаш една литература, която ти сервира ярки казуси с несправедливост. Не, представи си Жан Валжан. Значи, съдебното правосъдие, съдебната разправа за един откраднат хляб е базисен, нали, образец за отвратително правосъдие. И защо трябва да търпим това нещо? Или казусите, когато публикувах историите, в които е замесен Волтер. Откъде на къде в века на Волтер има дранена хора заради смяна на вярата? Това са някакви просто абсолютни... Но второто измерение в теорията на Дюи е, че имаме изключени хора. Значи някой път няма нужда да преинтерпретираш морала, чисто и просто имаш такова прилагане, в което, нали, виждаш, че има, нали, изключени групи. Те не са вътре. В този смисъл we the people, значи перформатива на изказването и съдържанието му не съвпадат. Значи ние говорим за ние, но разбираме тясно съдържанието на
на народа. И явно, защото в оригиналния текст на Конституцията има един много, много странен пасаж, в който се разбира, че чернокожи са 5/8 граждани. Значи, този смисъл... Да, да, 5/8. Е, да, да. Нали, разбираш, значи не са... Как са го сметнали? Да, това е добре, то е... Няма някакво закръгляне, според мен. Добре, то е... И това също е част от, от текста на Конституцията. И сега, може би, греша точно, но не е едно цяло или 100%. Имаш, тоест, ти искаш да кажеш, чрез конфликта преинтерпретираме понятието за ние. Значи, ти можеш в... Ето сега, това означава, че ние можем да водим едни... живеем в конфликт, живеем в борби и тези борби са, ако искате, херменевтически, политически. Значи, ние можем да се борим за по-инклюзивно общество и ние можем да се борим за по-добро тълкуване на нашите норми. Тоест, едното е през изграждане на наратив, а другото е през предефинирането на този наратив, през интерпретацията. Дали са наративи, дали ще са аргументи, но така или иначе, ето едно разбиране. Значи, това доста еволюционно схващане, но вие виждате, че прагматистите, те живеят в справане с ситуации. Да. И аз сега, нали, си край. Позволих да цитирам Хегел. Хегел едва ли е най-добър. Значи, те го използват. Те го просто самият Дюи, нали, той прави този жест към Хегел. Но или версията при Джордж Хърбърт Мид. Значи, тази книга, която има на български Mind, Self and Society, разума, аз и общество. И там, нали, примерно, имаш едно, значи, там също много такъв ярък пример. Ние живеем в една елементарна собственост, в която сме в ситуацията на play и минаваме в ситуацията на game. Значи, имаме спонтанна игра, но след това изграждаме правила. И при тези правила има някакъв залог, имаме все по- широко разширяване на кръга на тези, с които се съобразяваме. В началото те са приятелския кръг, после са по някакъв начин семейството и в този смисъл другия се универсализира. Значи той е от едно в началото им играта при партньорство имаш конкретния друг, той става все, сега лошото той може да стане все по-анонимен, това рискована игра, абстрактен и тогава нормите, но ти имаш развитие. Значи, в този смисъл, ето това са, нали, са според мен хубавите неща. По тях има и при Парсънс в социологията. Тоест през играта всъщност можеш да интегрираш другите, без да унищожиш конфликта. Не, естествено, ти можеш пак да... Значи, ти нали схващаш, че част от битката става спорт. Нали, бокса също е по правила. Yeah. Нали, no rules е само в Евровизия. Тук, тъй като, нали, вече съм... Да. Нали, лека по лека отиваме към финала, но едно от нещата, с които започнахме, защото някакси много пъти в разговора говорим за политика и конфликта, нали, който съществува, нали, в рамките на политиката, можем да си представим, че има продуктивен и непродуктивен конфликт. Да? Защото ние някакси оставихме в полето на конфликта повече продуктивността, примерно, и че може да се изгражда. Някой път тъпото доверяване на мнозинството означава наистина да имаш едно малцинство, на което дори не те интересува какво казва. А ти можеш да търсиш едни решения, в които дори мнозинството да вземе чувствително решение и в полза на някакъв малцинствен. Ама има и обратно, между това, което се случва на изборите, е точно обратно. Едно малцинство, което е активно и всъщност взима решение, за разлика на мнозинство, което мълчи. Добре, това са... Да, ето виждате това. Че разговорът не е представително също. Еми, което... ефективно е, валидно е. Добре, ама това дали, ни също ти е ясно, че може да се уморим. Именно, точно това се случва. Второ, ти знаеш също много добре, че... Да, ти също така знаеш, че има и едни решения, в които компромисите са толкова ужасни, че имате не пред, значи, онзи заветен златния глас трува много. Защото, нали, когато ти липсва гласа на Атина, нали, на онзи, когато да имаш мнозинството, той се продава скъп. Той не е вече, нали, той струва повече от един глас. Значи, това са част от тези, но това, нали, по-скоро не е конфликт, това наистина са някакви спазарявания, в които и които не изглеждат добре. И конфликтът общо взето дреме. И вие, според мен, има нещо много, нали, за мен
странно, нали, че виждате как част от най-острите реплики, с които последните управляващи дойдоха с радикални претенции, накрая ги стилизираха, че са пили кафе в скута на своя противник. Просто и ето това решаване на конфликт ли? Нали, от една страна казваш, че си противници, от друга страна правиш някаква сглобка и накрая се оказва, че общото доста, нали, доста компромиси са били направени. Аз не смятам, значи за мен е естествено, за да наистина, ако върна нещата в реалността, ако беше направена правилната крачка в промяна на конституцията, и то не толкова, защото и там също трябваше едно-две неща да се направят. Нямаше нужда, нали, да имаш 5-6 промени. Ти виж кое е най-главното. Значи, ако беше проблема с място на прокуратурата... Тук да не влизаме в специфика, защото... това щеше да бъде развитие на конституцията. Да. Това щеше да... А сега имаме една такава крачка, в която може всичко да се върне обратно. Да, но това е пак да извадиш някаква продуктивност в рамките на конфликт и право да навигираш този конфликт, което, нали, в крайна сметка изисква някаква компетенция, което може просто да е няма, или съответно да не е имало изваза, за да може да я проима. Но тук това, което не визира както аз съм честен толкова идеята за вътрешната политика. Другата злободневност е как да се отнасяме към емигрантите. Да. Значи ние имаме в момента сериозен конфликт за това, че България, нали, реагира по доста неадекватен начин с емигрантите. Даже ако взема твоя пример... И това означава и морално разбиране, така, и другия, изключени. Етиката и другия. Ако взема твоя пример и по-скоро го абстрактизираме на идея, защото това, което виждаме в момента е, че имаш един много по-централен конфликт, който е свързан с... Нали, по много карикатурен вариант, нали, леви десните, даже не са нито леви, нито десни, по-скоро имаш някаква либерална към някаква друга, ти даже не знам вече какви думички да използвам за това нещо, и ти имаш много такива примери, дали ще са мигранти, дали ще е някаква друга, нали, тематика, ти имаш един постоянен нон-стоп конфликт като едно Левски и ЦСКА, където отгорец. Да, не сме уникални в това нещо. Това го имаш в Европа, имаш го в Щатите, не всякъде го имаш. Може би само в Китай го нямаш, нали, където нещата са супер. Шегувам се. Идеята ми е, че тук имаш някакъв изконен конфликт, който пък на мен ми изглежда като фундаментално непродуктивен. И изглежда, че е патологичен конфликт, който не знам как би станал продуктивен. Защото тези теми, които в момента обсъждаме, аз не съм сигурен, че от това, че се противопоставяме, нещо полезно излиза. Честно, аз до момента в добрия случай забравяме за това нещо и спираме да говорим за дадената тема. Спираме да гласуваме. Да, отново в частния вариант, но в много други варианти просто допълнително, просто имаш едно портфолио от теми от лявата и от дясната страна и те просто са в противопоставяне. И тъй като сме силно морални личности, като тръгнем да говорим за тях, спираме да говорим, защото няма смисъл. И въпросът ми е, това не е ли пример за непродуктивен конфликт? И в този смисъл може ли да го наречем изобщо конфликт? Не е ли просто някакви такива... Виж, аз бих казал тук, че имаме, ма това е голяма тема и в края на разговора не е добре да отваряме. Според мен това сега е някакво условие, да, защото да. Защото нямаме, как да кажа, културата да работим с конфликта. Тоест ние се страхуваме от това да работим с този конфликт, защото ние през цялото време сме работили с по-скоро консенсуси. И поради това предпочитаме да не тръгваме. Ето, дори и тук, когато тръгваме, макар че наистина е сложна тема за конституцията, нали, предпочитаме да не почнем този конфликт, защото ние просто не можем да го администрираме, така да се каже, нали, някакси продуктивно. Нямаме капацитета, нали? Нямаме капацитета, защото преминаваме през популизъм, през медии, аз, трикове, през циркове да и всякакви други неща. Значи, виждате, има нещо, което е проблем обаче и на теорията, и на българската конституция. Така наречените регулативни органи са загадка за политическата и юридическата теория, къде се поместват в така нареченото разделение на властите. Вижте обаче... Кои регулативни органи? Купища, административни, които били така и така. Значи, ние обаче станахме свидетели на това, че разпределението на квотите в тях взриви сглобката. Вместо да разберем какви са принципите, по които те трябва да функционират, по какъв начин да изобщо да... Не кой да изберем,
А как да си избират тези членове, за да бъдат те наистина неутрални, безпристрастни, да си вършат работата? И ако не, е възможно, и не когато им изтече мандата, да изкарат два мандат, време за два мандата с изтекал мандат. И на всичко отгоре не е лошо постоянно да се сещаме, че поне в два от тези органа се сблъскваме с основни права. Личните данни и дискриминацията. Значи, ето, те се отличават от конкуренцията. Да, много, много умело не отговорихте на въпроса ми. Пак казвам, ето това е същински за мен. Това е конфликт. Това е конфликт на разбирането на правния, на конституционализирането на общият ни свят, в който живее. А ние предпочитаме да сложим нашите хора. То това излиза. Да. И тогава... Но това е изцяло отделна тема от това, което аз споделим. Ама не това, че това означава наистина продължаваме да играем същата игра, да сме недоволни. Конфликтът от нея. Конфликтът е фасаден просто. Обаче така изигран, така е режисиран, като морален и като принципен, че всъщност не прикрива реално някакво разумение. Лоши. Ще сложим нашите добри ора. Тоест основният конфликт, който на него писах, до голяма степен е парлама, така че съответно другия конфликт, обаче, който е... Обаче е така, как да кажа, образцов парадигмален и той е много красив, нали, помпозен, драматичен, литературен, ако щеш, нали, особено като го засилиш със лицарството и т.н. И всъщност за това нещо, нали, според мен трябва да е някъде и Макиавели и да каже, чак сега, да не, тук нещата могат и да... Могам да решим пък този конфликт, да го запазим. Полкаме стоягите. Не. Ами, да. Тоест, да. Аз много исках да обсъдим също идеята за замразени конфликти, но мисля, че няма да е... Еми, той, да, долу горе. Няма да ни се получи днес. Да. Ами, навярно, някои пъти това е решение. Лошото е, че замразените тлеят, размразяват се. Но може да са продуктивни замразените конфликти, навярно, защото има и за решаване на проблема. Има един замразен, който не е толкова като студената война. Нали? Да, си имаш много такива. Ето тя, студената война не означава, че няма войни. Постоянно някой някъде на локални места. Просто е много хладно на човек, разбираш. Много е хладно. Сега има климатични промени за топляне. Момчета, тъй като в момента съм наясно, че освен, че имаше наскоро избори, също е и, има и футбол. Да, така, още че, конфликти. Да, не дай си Боже, нали, почнем да говорим за футбол и ще закрием направо подкаста, така че аз ви предлагам да имаме... Да преосвен този конфликт, викаш. Да имаме уважението, нали, към нашите... зрители и слушатели, така че те да си това имат конфликти сетил, с... Това не там има... Да, конфликти сами нали с себе. Не участваме на това. Не. Изчакваме. Да. Добре. Ние сме замразен конфликт там. Чак малко ме срам, че не знам, защото не знам. Как да участваме? Дали участваме в европейското? Да. Типа, айде давай, свършваме, че не дали влизаме. Да, ами извинявайте, не съм специалист. Да. Добре, ами... Освен да благодарим на нашите зрители и слушатели, че бяха с нас в този конфликтен епизод. Не конфликтен. Не се сбихме, между това е Стоичков. Как? А Стоичков е тук по телевизията. Ето това е конфликт вече. Стоичков е къде? Той коментира си. Не да играе на... По телевизията го гледам. А само в реклами на... Тия как бяха? Не. Знам. Само в реклами беше достатъчно. Да, ето ще стане конфликт. Та, отново благодарим на нашите зрители и слушатели, че бяха с нас. Ако имате предложения за теми, които на вас ви интересни, или съответно имате коментари като цяло към подкаста ни, можете да ги отправите в Facebook и Instagram, в нашата страница RatioBG. Също можете да го направите на мейла ни info@ratio.bg или в нашия Discord канал на Ratio, където имаме също и канал на Vox Nihili. Също така, ако решите да ни подкрепите и по практически капиталистически начин, можете да го направите на ratio.bg/support. Благодаря, че бяхте с нас и до следващия път.